Подкаста на Евронюс България се завръща с една повече от интересна тема и с един повече от интересен гост. Той е експерт по киберсигурност или така нареченият бял хакер, основател на компанията CyberLAN и също и член на управителния съвет на Българска асоциация по киберсигурност. Ще си говорим за много неща. Дали България е обект на хакерски атаки? Трябва ли да се притесняваме? Трябва ли бизнесмени да се притесняват? И хаква ли България всъщност други страни организации, Приветстваме Кирил Лигоров в студиото. Здравей и добре дошъл. Здрасти, много ми е приятно да съм тук. Много ме затрудняваш, няма да те лъжа наистина. Толкова обширна тема, дори не знам къде да започна. Споменах, че си етичен бял хакер, така наречените white hat или хакери с бяла шапка. А в същото време ние знам, че има и хакери с така наречената черна шапка. И нека да започна с първия въпрос. Вярно ли е, че повечето бели хакери, които се грижат за нашата киберсигурност, за киберсигурност на институции, организации и държави, всъщност те може сега да са бели хакери, но са започнали своята кариера като хакери с черна шапка. Ще отговоря да така. Компанията, в която, с която аз се занимавам и с която работя, CyberOne, е всъщност компания, която се занимава в едната си част с аудитиране на информационната сигурност или с така нареченото етично хакерство, което на практика трябва да влезеш в обувките на хакера, за да провериш дали една структура може да бъде хакната, как и съответно за да може да бъде защитена. Всъщност, за да разбереш как може да бъде хакнат, ти трябва да знаеш каква е а, методиката на хакване и всъщност да си наясно как действат и черните и белите хакери. Разликата всъщност между това, което ние правиме, ако а, трябва да направим най-кратката разлика между хакване и а, Penetration тест, който си услуга дадена от нашата компания, разликата е в подписването на договор. Всъщност, ние заставаме с името си, с името на компанията и с а, представителството на това, което правиме. Подписваме договор с компанията и на практика легално ги хакваме, за да им покажем къде са им пропуските и всъщност какво би им се случило в една реална хакерска атака. Именно това е разликата. А, има случаи, в които хакери, които са работили така наречените черни шапки, са минали от другата страна да речем, че са се осъзнали, може би това е правилният път, защото в крайна сметка все още от бялата страна е дори по-финансово -по изгодно, отколкото черната. Има ли обаче притеснение, защото нека да разиграем сега една сцена. Аз съм един хакер с минало, като хакер носа черна шапка. Започна да работя в една компания, от, като тази, която ти имаш, но натрупам ноу-хау, може би контакти, може би дори опит и в същото време реша, че мога да сваля бялата шапка и да сложа черната отново. Това не е ли а, някаква форма на притеснение? Притеснение, разбира се, ключово в нашата работа е доверието. Всъщност, това, което е изключително важно за нас, е да имаме доверие един на друг и да вяража в екипа си, тъй като а, ние работим като екип и ако един от нашия екип се издъни, това означава, че ще провали работата не само неговата, а пък и на цялата компания, защото ние относим отговорност не само за собствената си работа, но и за работата на целия ни тим. Така че изключително важно за нас е да имаме доверие един на друг и да познаваме дори личните си качества, за да сме наясно всъщност кой какво прави и всъщност доверието е ключови елемент, с който работим. Споменаваш личностни качества, има ли специфичен тип, поведенчески тип, може би и характер, който е по-подходящ за този тип работа? Хора, които имат интереси, които искат непрекъснато да учат нови неща, това е тема, която предполагам, че засегна и по-късно, защото знам, че има такива въпроси, но а, в крайна сметка хората трябва да са самообучаващи се и с стремеж, и с интерес, и да го правят с желание. Ако тръгнат да го правят просто защото е професия, за заплатата или нещо подобно, просто няма да се получи достатъчно добре, няма да са достатъчно добри в това, което правят. Те продължим с тази тема, но още един въпрос по нея. Чувал съм, че жените всъщност са по-добри хакери от мъжете, защото имат по-нестандартно мислене. Това вярно ли? Всеки един, който тръгне по пъти на тази професия, трябва да има нестандартно мислене. Всъщност едно от ключовите неща е да мислиш извън стандартното, да мислиш така, както би мислил хакера, за да хакне от срещната страна. Дали жените или мъжете, аз честно да ти кажа, не мога да, да се ангажирам с подобно мнение. Но все повече и повече жени има в нашата професия, което само може да бъде добре. Един друг въпрос, за който си говорихме: разбира се, без имена. Познаваш ли някой сега етичен хакер, който всъщност имал доста интересна житейска история като хакер с черна шапка на себе си? Познавам някои такива момчета, дори тук в България, такива, които са били от черната страна, минали с от бялата. Това може би естествения път. Познавам и такива обаче, които имат желание да го направят, но въпреки това, заради лошите неща, които са правили в миналото, това ни им позволява в момента да минат на, на бялата страна, тъй като в крайна сметка начина им на мислене си остава такъв и честно казано, аз не бих се доверил на такъв човек да работи с него, защото по-скоро ме претеснява, че може да не се вреда на, на всички покрай нас. А и може би това, което той извършва като... Хакер с черна шапка или като не етичен хакер, този почерк, този начин на работа ще се проличи вече като работата му от светлата страна. По-скоро ме притеснява начина на мислене, отколкото това, което прави в миналото, защото ако той си запази криминалния и патологичен начин на мислене и си го пренесе в, в бъдещата си работа, това вече е проблем не само за него, но и за цялата компания. Един въпрос насочен към тебе. Разкажи ми как минава един ден на човек, който занимава се занимава с киберсигурност, получаваш ли заплахи за живота си, получаваш ли куриозни случаи? Разкажи ми малко също и за ревнивите съпруги. Имаме много интересни случаи. всъщност, това, което така, нас ни държи но стоп с интерес към работата е, че всеки един проект, който захващаме, е различен сам по себе си. Всеки път научаваме нови и нови неща и всъщност това ни позволява да се развиваме всеки ден. А, както може да сетиш, аз съм ти казвал много пъти, че всъщност ние сме от другата страна, противодействаме на хакерите и е съвсем нормално те да са така афектирани на моменти, много често се случва заплахи и така нататък, но честно ти кажа, много е лесно да заплашаш някой, когато разчиташ на това, че си анонимен, но в крайна сметка ние сме тези, които си застават с името, с лицето за това, което правят и вярвам, че това е професионалният път и така както трябва да се работи. Ние не сме се скрили от никой, аз Персонално също, така че който иска да, да тръгне по този път, в крайна сметка. Ще бъде разкрит най-вероятно, защото няма вечна анонимност. Абсолютно. Нищо, нито едно нещо не остава скрито завинаги. За няма случаи, в които някой да е остане завинаги анонимен. Това, че разчитат на някакъв тип технология, на, принцип, на принципа да се скрият зад един VPN, за да не могат да бъдат разкрити, кои са, е просто въпрос на време. А един VPN може би не е достатъчен, може би трябват много други неща, освен VPN. Които няма да коментираме сега, за да не даваме лоши идеи, да дърпаме дявола за опашката. Ще ти кажа как най-често се случва. А, всъщност това са хора, които имат някакво така по-нестандартно или по-скоро патологично мислене, да не го наричаме, да не го квалифицираме медицински. Обаче най-често това са хора, които имат проблеми с сегото, искат да се доказват, да се хвалят и така нататък. И това е най честия начин, по който и всъщност се разкриват, защото като тръгнеш да се хвалиш на надясно колко си велик, в крайна сметка... Това ми изглежда малко като историята, не знам дали се сещаш от древногръцката митология за нарцис, който се е любувал на своето лице, колко е красиво и пада в реката и се отдавя. Може би точно това е. Много подходяща аналогия направи, но да, смисъл принципа е същия. Най-често това са хора, които в групи, които смятат за затворени в широката територия, се хвалят и почват да се хвалят на близки, на родини, на приятели и в крайна сметка рано или късно стават вече неанонимни и се разкрива кои са. Добре, сега сме <към> давали повече идеи как да се пазят. Разкажи ми малко за ревнивите съпруги. Много интересна тема, всъщност а, ще кажа, че много често някой да разбере с какво се занимаваме, първият въпрос, който му изниква в главата е можеш ли да хакнеш Facebook, можеш ли да хакнеш Instagram аккаунт, можеш ли? А, пошта. В крайна сметка технически не е невъзможно, никой обаче от нас няма да сложи главата в турбата за нещо подобно. А, много често сме получавали обаждания по телефона в офиса с предложения, каквито се сетиш, а, да, да хакваме на някой фейсбук аккаунт, пощата или просто за да така, добия някаква информация лична. Ревниви съпруги, съпрузи и тем подобни. Всъщност, а, много често се шегуваме, има един колега, който като го питат, може ли да те питам нещо, той ти отговаря веднага, само да не е за Фейсбук и Инстаграм. <съкъс> така че за да спре следващия въпрос. <сък> ясно, ясно. А, кой се обажда повече? Извинявай, това в момента малко е, как да си кажа, не искам да изглежда като съдебен спор, но кой се обажда повече всъщност? Ревниви съпруги, съпрузи, т.е. мъже или ревниви жени? Може би жени. Мисля, не съм на 100% сигурен, но мисля, че жени са се обаждали повече пъти и са питали повече пъти. Имахме интересен случай, в който една майка се обади, че Uh, сина и си пише с едно момиче от Варна, те са от София, и тя има претеснение, че момичето не е това, за което се представя. И всъщност нейното предложение беше да ни плати, за да провериме дали момичето, което стои зад профила, е това, за което се представя. Изглежда по същия начин ли? Да. Окей. Okay. И всъщност, за нас беше забавна история. Но... А ти какво отвърна всъщност? Ми отвърнах и, че по-лесно е uh, да ги тия пари за два билета до Велико Търно, да се срещнат <сък> по средата и да видят дали дали ще го бъде или няма да го бъде, защото ние си имаме друга работа, пък и не. Не е okay. окей. Добре, споменаваш друга работа. Ние сте сме си говорили за някои много тежки случаи, които с... кои са ставали в чужбина. А, мога да дам малко контекст. Става въпрос за Италия. Хакери успяват почти да отровят водата, питейната вода. Но бива спрени в последния момент. Има ли подобни случаи, които, защото няма да те лъжа, когато ми разказа тази история, дори когато се наливам вода, се сещам, окей, тази вода, само като си представя, че може да пия в чашата нещо, което съм налял от чашмата и да бъде отровено, и то от дистанция от някой, който просто има добри IT умения, се давам сметка, че може да има много сериозни случаи. Не само в случаи, където да има финансова загуба, както с Colonial Pipeline се случи, или както наскоро бяха хаквани медии. И за това ти споменава, че имаш друга работа, не да хакваш фейсбук профили на някой, който ревнува. Има ли такива случаи, в които ти си предотвратявал, участвал и така нататък? Ние сме работили по доста случаи и в България, и извън България. Аз ще ти разкажа за някои, които са публично известни, по които ние за, и за наше щастие не сме работили, защото са изключително критични. Обаче ще ти разкажа за някои примера, които са така показателни въобще за индустрията. Един е това, което ти споменах в Италия, преди няколко години една хакерска група се беше опитала да хакне водопреносната мрежа на Италия, на Рим, всъщност в конкретика, с цел да, да отрови водата. Което разбираш и ти само съзнаваш какво означава това. Колко реален пример и колко жестоки вреди може да нанесе това нещо на населението. Colonial Pipeline също е един такъв пример, защото въпреки, че беше от страна хакерската група само за финансова изгода, разбираш спирането на, на, доставките на гориво в такива огромни размери, какво нанася нас като вреди и на економиката, и на, ежедневния, на, на живота на хората. Хората се редяха по бензиностанции, им беше затруднен достъп до болници, до инфраструктура, а пък преди няколко години, мисля, че беше 2018 или 2019, 2018 година, за първ път има случаи, случай, в който човек е починал вследствие на хакерска атака. Става проза за една университетска болница в Дюсселдорф, където ги хакват, криптират системите на болницата. Една жена, която пътува с линейка към болницата, линейката се обажда, за да я приемат, и в болницата отговарят, че а, не могат да я приемат, защото имат в момента са жертва на Ransomware и на практика системите им не работят. Да я пренасочат към съседната болница, която е на примерно 30 км. За съжаление, жената умира по пътя между двете болници. И това е така първи известен случай на смърт следствие на хакерска атака доказан. И всъщност е така стъпка в индустрията, която вече ни показва, че хакерските атаки могат да, бъдат, да доведат дори до смърт и да имат реален, а, реално отражение върху живота на хората. Обещах, че ще говорим и за България, но под една по-интересна перспектива. Освен дали България е обект на хакерски атаки, България всъщност хаквали ли като държава, институции, групи и други държави, от на точка на така наречената киберофанзива, доколкото можеш да ми разкажеш, разбира се. Ще разкажа, доколкото и аз знам, България е обект на хакерски атаки, толкова колкото и всяка една друга страна, особено в Европа. Последните години много неща се. Много е динамична средата, в която живеем. И виждаш COVID, след COVID войната в Украина всъщност. За разлика от променливите в това отношение, засилването на хакерските атаки си остава една такава постоянна тенденция. Офанзивата е една много интересна тема. Ще ти кажа нещо, върху което ние с екипа ми сме работили и продължаваме да работим много дълго време, е всъщност да имаме правото на защита по начина, по който е в физическия свят. Или всъщност, ако някой те нападне, да имаш правото ти да го нападнеш, за да му отговориш на атаката това към момента това изисква законова промяна да. или по-скоро възможности за да може Изисква да и двете. Въпросът е че дори в момента, ако ти ме хакваш, аз да имам техническата възможност да ти отговоря, е също толкова незаконно колкото колкото ти мен. Въпросът е да имаш право на на самоотбрана, тогава когато бъдеш атакуван и в дигиталния свят така както имаш право в физическия. Спомена за тази дейност, която цели законова промяна, нека да поговорим и за Българска асоциация по киберсигурност, в чието на съвет ти участваш. Разкажи малко повече какво правите, какви са вашите дейности. Асоциацията по киберсигурност е едно сдружение, което е основано през 2019 година с идеята да обединява интересите на на да е индустрията, свързана с киберсигурността, от друга страна да свържеме университетите, държавата, индустрията, частния публичен сектор, така че хората в България да започнат да си говорят по темата и то да започнат да си говорят свободно, да започнат разговорите между бизнеса, между институциите, защото колкото по-рано държавата осъзнае, че, се, че е необходим бизнеса, особено от тази индустрия, за да се справят с ситуацията, толкова по-добре. Имаме примери от световните водещи държави в това отношение, както Израел, Съединените щати и така нататък, където държавата се защитава в рамките на публично-частно партньорство, защото нито един елемент от системата не е достатъчно силен за да се справи сам. Споменаваш а, Съединените щати и Израел, спомена също и войната в Украина, в мен възниква един друг въпрос. Всички сме чули за наемниците от Вагнер, кибер вече също е част от модерната война. Казва се петия елемент. Много често дори Европа определя в официални документи като еднакво важна по степен, заедно с космическата сила, авиацията, морското дело, от гледна точка на войната и сухопътните войски. В този ред на мисли трябва да те попитам, има ли наемни хакери, като наемна армия от хакери, както има Вагнер, BlackWater и други такива организации? Още по-интересен е. Отговора на, на въпроса, е още по-интересен е от самия въпрос – а, не само, че има наемни армии, ти можеш да си наемеш дори услуга от, от определени такива групи. Всъщност в Даркнет и вече не е само в Darknet, насякъде е съвсем... Ай, не насякъде, но в скритите форми, в хакерските форми непрекъснато се предлага хакването като услуга. С ясни сеноразписи, всъщност това, което е интересно, е, че последните, последните няколко години, всъщност, голяма част от Dark Web се прехвърли в Telegram, където съвсем спокойно можеш да разгледаш обяви, колко струва това, което говорихме преди малко, да ти хакнат Фейсбука, да хакнат компания. Въобще не е скъпо. смисъл скъпо е с относителни понятия, но в порядъка на 150-200 долара струва хакването, да речеме, на акаунт. Или поне това предлагат като услуга. За да не даваме така идеи на хората, да ви кажа, много голяма част от това нещо е измама. В смисъл, Пълно е с над 90% от подобни такива случаи си измами, има много обаче хакерски групи, които си предлагат услугите съвсем свободно на пазара, така че да могат да ги наемат, за да хакват някой друг, продават се и а, има цели сайтове в Dark Web, които са насочени към така наречените ransomware за сервис или всъщност а, ти купуваш от тях цяла система за хакване, която включва освен чисто технологичния елемент на, на хакване на, на, дадена компания. Може да включи кол център, маркетинг и всичко, което, което ти е необходимо за да си свършиш работата. И това по-скоро повдига друг въпрос, кой всъщност е хакер в една такава система. Защото хакер може да бъде и този, който си го купува като услуга, без да има абсолютно никакви технически или технологични познания по темата. Достатъчно е просто да влезеш, да си окупиш като услуга и да, и да, се да, посочиш да целта на, хакване. Да. Прилично е малко като на дебата за оръжията и за ножа. Оръжът Има значителни случаи, когато има стрелба, почиват невинни хора. Това се случва в Сърбия, Съединените щати въобще не е толкова рядко с това нещо. И дебата там е доста ожесточен от гледна точка на оръжията. И някои казват, оръжията не убиват хората. Ножът може да бъде в ръцете на хирург, може да бъде в ръцете на готвач, но може да бъде и в ръцете на убиец. Така че може би точно такава трябва да бъде дискусията и с тези вируси, и с тези услуги, които се предлагат. И понеже говорим за държави, за наемни армии, трябва да попитам кои държави, кои националности, може би, имат най-добрите хакери, ако може да степенуваме топ-5, България къде се намира, в тази група ли, извън тази група ли, може ли да се гордеем с добри хакери, които потенциално да станат и добри хакери с бели шапки? Ще кажа така. А, по принцип, това са държавите, които са най-често атакувани. Се се научили най-добре се защитават държави като Израел, Съединените щати, Индия, Иран, Китай. Това са държавите, които са така, традиционно във фокуса на, на кибератаките. Именно затова, и те имат най-добрите и най-комплексни специалисти. България има традиционно силна IT-индустрия. Съответно, сме да твърда, че сме на така, доста добро, бих казал дори световно ниво по отношение на киберсигурността, като като професионалисти и като, като, решения, които се предлагат на българския пазар. Казваш световно ниво, веднага се хващам за тези думи. Един световно известен бизнесмен, Джеф Безос, беше хакнат преди няколко години, спекулираше се, че това от Саудитска Аравия и проче. Виждаме, че вече хакването не е само срещу организации, а срещу лица, известни или важни личности. Има ли в България основания за притеснение или такива подобни случаи? Има естествено в България последните години има доста такива случаи. Ние сме работили по някои от тях. Доста известни, известни хора, актьори, инфлуенсъри и така нататък стават обект на хакерски атаки, крадат им профили, възползват се от тях по много различни начини, хакват им дори персоналните устройства, телефони, лаптопи и така нататък. Естествено крайната цел е една и съща. Тук става въпрос за чисто финансова печалба. Преди известно време имахме интересен случай, поради който се разровихме по темата. Една студентка беше дошла при нас с претеснение, че, че е хакната и проучихме методологията за точно за това персонално хакване. Оказа се, че в Индия има такъв регистриран случай преди няколко месеца, според който а, едно, са разработили методология за хакване на персонални устройства. Случая ставаше просто дори за за такива телефони, които считаме, че са по-трудни за хакване. Ставаше просто, че за iPhone. А, пишеш обаче много ясно, че това се ползва повече за така наречените цели с висока стойност или по-скоро за политици, по-известни хора и така нататък, защото чисто функционално е трудно да се извърши такъв типа така изиска доста ресурс, в много случаи така, физически достъп до устройството. А, значит... Тя, ако е била студентка, вероятно не е била и политик и може би нямало такава атака срещу нея. Интересно е просто как е завършил случай. Ами оказа се, че за щастие не е имало такава атака срещу нея. По-скоро беше плотна зле реализирана шега към нея, което наистина беше доста не... неприятно чисто човешка гледна точка, не етично. Със сигурност. Добре, описахме толкова рискове, толкова много атаки, толкова много случаи и толкова много държави, които са силни в това, предполагам, са силни в офанзивата и сякаш ще са извън Европа. А, какво мисля Европа по този въпрос? Има ли вече политики от гледна точка на киберсигурността? Има ли някакви цели? Има разбира се, това, което е добре положителната страна е, че Европа в следващите няколко години основният фокус е дигитализацията и киберсигурността. Тъй като Европа ясно осъзнава в какъв свят живеем и колко е динамична средата, именно заради това следващите няколко, може би десетки години фокусаше е именно върху развитието на дигитализацията и върху развитието на сигурна среда. Искам да направим сега една, като, като два паралела. Европа често говори за зелени цели, има различни документи, различни закони, които описват тези цели описват също и какви средства са нужни, и какви технологии са нужни, и какви ресурси, дори от гледна точка и на базови суровини. Има ли някаква яснота колко ще струва на Европа да бъде по-добре подсигурена от гледна точка на киберсигурността? Аз поне не мога да дам такава прогноза. Със сигурност няма да, няма да е малко като средства, но Европа има ясен поглед и факт, че обръща внимание на темата е всъщност положителната страна за това, което се случва за напред. Ние от асоциацията сме част от един европейски проект, който се намира в Пловдив, на територията на България, дигитален инновационен хъб Тракия, който е с фокус киберсигурност и има за цел да даде всъщност да подсигури по-високо ниво на киберсигурност в цялата ни страна, като част от една европейска мрежа от подобни хъбове. Така че ние също сме част от това нещо. А, сме да твърда, че сме на доста така, доста напред стигнали вече в, в, развитието на проекта. Той те първа стартира, в смисъл тази година, така че ще става все по-интересно. Всъщност едно от интересните неща, върху които работим е така наречения киберполигон, на който това, за което говорихме до момента, ще може да бъде тествано и развито в виртуална среда и ще може да го наблюдаваме и да видим реакцията и на двете страни, и на атакуващите, и на защитаващите, и съответно да се самообучаваме и за напред и да бъдем възможно на актуални. Интересното също е, че Европа предполага и а, така предвижда законодателни промени, които ще включват дори така наречените смарт устройства, рутери, смарт технологии и всякакъв тип устройства, които са е свързани в мрежата и които ползваме в ежедневието. Оме хладилник, например. Умей хладилник, умен климатик, умен болер. И така нататък, всяко едно такова устройство, което бъде пускано на европейския пазар, да е минало през подобен тип полигон, какъвто ни изграждаме, и през сертификация от такъв полигон, че е киберсигурно или всъщност да може при производството на подобен тип устройства да се залага така наречените политики cyber security by Design. За да, защото най-честата входна точка е всъщност през точно такъв тип устройства, в чиято инфраструктура не е помислена още при производството им. И всъщност после много лесно те бъдат хак, биват хаквани. Ако вземем, за пример, една прохосмокачка, каквито вече много хора имат в дома си. Този ден повдигахме темата с познати хора. Каква информация се съхранява в прахосмокачката? Много е лесно. Първо, карта на дома. Второ, заради графика, по който чисти хакерите могат да знаят кога си вкъщи и кога не си. Освен това на самата пърхсмокачка има редица камери, които могат дори да заснемат както вас, така и дома ви. И всъщност осъзнавате от нещо толкова малко, колко много информация всъщност може да бъде извлечена и за вас самите. Същото е за а, с всички смарт устройства, които, които са свързани в мрежата. Идеята всъщност на подобен тип инициативи е да бъдат подсигурени още при производството. Нека да поговорим всъщност какво би се случило малко по-нататък, дори когато е хакнат някои от тези смарт устройства или може би по работа за моя Wi-Fi е разбит. Трябва ли да се притеснявам? Всъщност аз ползвам интернет и там. Какво могат да знаят, ако успеят да направят такъв пробив? Всъщност, замисли се колко много информация споделяш за себе си, за навиците си и за това какво правиш. Всяко, почти всяко едно действие, което правиш, минава през интернет или айде не почти всяко, но една голяма част от действията ти се отразяват дигитално. Всичко това нещо може да бъде, да бъде разбрано, хаквайки и следейки, проверявайки трафика и мрежата ти. А, всъщност, мога да ти дам един пример, той не е персонален, но е от подобен тип устройство. Преди няколко години във Франция една галерия, климатичната инсталация на галерията, всъщност сензора, който отговаря за климатичната инсталация, беше с, е бил с уязвимост, която хакерите са пробили и са се хакнали сензора, повишили се температурата и на база на, на тия действия, тъй като галерията била пълна с масени картини, са сипали картини за няколко милиона долара, само защото са успели да хакнат един сензор, който е за температурата. Както можеш да се сетиш, представи си, че ти хакнат бойлера, или телевизора, или хладилника, всъщност могат да разберат, освен, че могат да разберат много неща за тебе, могат и да ти навредят. Тук се радвам, защото нашите зрители вероятно не виждат, но имаме картини в студията на подкаста, но мисля, че нямаме такава система за климатик. Така че, може би сме защитени от тази гледна точка. Нека да поговорим за киберполигона. А, искам малко да направим като образователна ремарка относно хора, които може би се колебаят да сложат черната шапка. Поминава си ми за случай, когато ти си обучавал групи млади хора, именно за нуждите на киберсигурност. Можеш ли по някакъв начин да разбереш, кой от тях има същи лоши намерения и някак си в бъдеще да знаеш към кого да се обърнеш, познавайки почерка му на работа, ако има хакерски пробив? Един от моите колеги, с които работя, води обучение по етично хакерство и много често сме си говорили на тази тема. Всъщност, то с конкретни случаи, че примерно това, което им даваме като знания, могат да бъдат използвани и за неетични. Ще, в крайна сметка, ние едва ли може да спреме гората с разлиства. А, както каза малко по-рано в подкаста, всъщност това е само инструмент. Ако те не добият знания от нас, те могат да ги добият по различни начини. Въпросът е, че а, ние имаме ангажимента, най-малкото след това ще знаем, че тия хора са работили с нас, надяваме се все пак да сме им дали и една различна гледна точка и това, че черната шапка не решава проблемите, по-скоро ги създава. Добре. Стана Само ми да продължим нещо да, за полигона, да ти разкажа още малко. Целта на полигона всъщност, една от целите е всъщност хората да могат да се развиват в една виртуална и сигурна среда и да могат всичко това, което придобиват като умения, колкото и да им е интересно, да могат да го ползват, така че да не е незаконно, Всъщност в полигона, а, освен сертификацията и така чисто административните цели, целта е всъщност да се обучават и да се развиват екипи от хора и а, да се повишава общото ниво от хора, които работят на компютър всеки ден, може би административно, до изграждането на много тези специалисти в сферата на киберсигурността. Точно това ще ми бъде следващия въпрос. Става ми ясно, че това ще е професия на бъдещето. Най-малкото mm -hmm. заради броя смарт устройства, които се очакват да наводнят буквално домовете ни. Най-много заради това, че не веднъж се ми казвал, че тези атаки зачестяват и стават все по-добри. От тази гледна точка, ако някой, който сега гледа подкаста, или дори да не гледа подкаста, иска да се занимава с киберсигурност. Кои са основните пътища? Позволих се да се запозная с някои от вариантите. Ако искаш да ги спомена и после да минем през тях един след друг и да ми кажеш кои са плюсовете, минусите, колко време отнема всъщност и може би по кой път трябва да се тръгне. Един от тях е със сигурност университетското образование и нека да започнем с него. У нас, в чужбина ли, ако отговорът е да, може у нас, къде а, има университети, като Висшето военно-морско училище във Варна, които предлагат такава специалност, както за цивилен профил, така и за нуждите на армията. Може да обсъдим цивилен профил или военен профил, кой университет в България, вие партнирате с Технически университет, самата Българска асоциация по киберсигурност. Какво е мнението за за, за специалността там. Може, може би трябва да погледнем и към поводи. В общо взето, висше образование, да, къде и така нататък. Краткият отговор е да. Ще започна с това, с което започна въпроса. Експертизата по киберсигурност или всъщност е, професиите свързани с индустрията са част от професиите на бъдещето, заради ситуацията, в която живеем. Респективно, все повече и повече университети започват да обръщат внимание на темата, пускат такива специалности, магистрски програми, бакалавърски и така нататък. Моето лично мнение е, че университетското образование е задължително, но в крайна сметка зависи от нагласата на студента, който, а, който е тръгнал по пътя, който иска да се учи. Дали цивилен или военен профил, това вече зависи от полето, в което искаш да се развиваш. Аз лично преподавам в поиски университет, те са част от. Проект, в който работиме по отношение на дигитален Тракия. Поиския университет е част от проекта, именно поради тази причина, за да може студентите също да са част от подобни инициативи. Така че мисля, че ти отговорих на въпроса къде, uh -huh. а, ще отговоря на въпроса как. Много често университетското образование е подценявано заради чисто говорите в IT индустрията заради академичния си профил. Всъщност, специално в Польския университет се опитваме да даваме на хората по-практически знания, затова и част от, от преподавателския състав, по-голямата част сме хора от практиката, за да може студентите да добиват колкото се може по-реални практически знания. Само, че да отвориме тук една скоба. Студентите трябва да влязат там с нагласата, че искат да получат подобен тип знания. И да, те, да, те сами да търсят подобен тип знания. Защото в крайна сметка и най-доброто образование, ако ти самия не си устроен така, че да го използваш и да го търсиш, няма да ти помогне. Нека да поговорим за един друг път. А, пътят с така наречените сертификационни курсове, CompTIA, курсовете на Cisco и така нататък, това добър вариант ли са за някой, който може би не иска да учи в университет или вече учи в университет и просто иска да придобие. Знанията по един друг път. Аз не бих, го раздели, не бих разделил двата пътя и ще ти кажа защо. Една магистрска програма е в рамките на около две години, години и половина-две, през която преминаваш през доста различни а, по тема дисциплини, свързани с киберсигурността. Юридически, технически, методологични, терминологични и така нататък. Което на практика би следвало на тебе да, теб да те насочи и да те профилира към това, кое е е твоето, на къде искаш да се развиваш, да ти даде контакти и една по-различна практическа гледна точка, с която, взимайки от университета, след това да можеш да я приложиш и да се развиеш възможно най-добре. Сертификатите а, са и сертификационните курсове обикновено са тясно специфични, специ, а, таргетирани към нещо конкретно, мрежова сигурност и общо взето са така, насочени към нещо много специфично и много тясно профилирано. Естествено, а, са част от, от индустрията в частта, в която много често, примерно, когато участваме в различни проекти, се изискват определени сертификати, за да се включиш в проект. А ако става просто чисто за кариерно развитие, за мен лично двете неща трябва да върват ръка за ръка, но има едно ключово нещо. Сертификатите и образованието, често това си говорим в офиса, че те са, те са за HR-ите. Те са ти отворят вратата, за да стигнеш до, до интервюто. В крайна сметка стремежа трябва да бъде към получаването на умения, на знания и към това да може да си ги ползваш правилно. Тъй като в крайна сметка дори да си най-сертифицирания, може да си дори с докторска степен по киберсигурност, ако ти нямаш нужните умения, много хубаво за сертификатите, само че те няма да ти свършат никаква работа, тъй като в крайна сметка нас ни интересува да можеш да работиш и да имаш необходимите знания, без значение колко сертификати и какво образование имаш. Имам примери и в, и в трите посоки всъщност. Спомена профилиране, а ние говорим вече не знам от колко време за хакери, за хакване, за киберсигурност. Сякаш очертахме само два профила, такива, които слагат бялата шапка и такива, които носят черната шапка. Всъщност, какви профили на бели или черни хакери има? Всъщност, да излезем от темата с хакерите да погледнем малко по-генерално темата за киберсигурността. Това е една индустрия, както всяка друга, в която първо киберсигурността не е само технологична част. Има много други неща, които са покрай технологиите, покрай IT индустрията, които са свързани с юридическата част, с методологическата управление, администрация. Имат доста съпътстващи дейностите, не са съпътстващи, те са част от индустрията, които обаче не са, не са хакери. Именно затова това дава богатството на, на университета, че там ти срещаш едни такива различни хора, защото в една група от 20, 30, 50 човека ти се запознаваш с един различен профил хора, с които в продължение на две години работиш заедно по линия на една такава програма и всъщност научаваш дори от самите тях. Скоро имах разговор с една студентка на тема. Заговорихме се за. Точно за магистрските програми и за отношението към тях, и всъщност за оценяването в тях. Разговорът тръгна от там, че а, всъщност всички имали високи оценки, пък едни стараят повече, други по-малко и така нататък. И аз си казах моята гледна точка. И сега ще кажа и на теб. Магистрската програма, колкото по-нагоре тежи в образователната система, толкова повече трябва да се ориентираш към самообучение. Всъщност, моята гледна точка е, че ти като студент плащаш на университета е една определена сума пари, за да получи знания. Ако ти обаче не искаш да си ги вземеш, това не е проблем нито на университета, нито на преподавателя. От друга страна, мен като преподавател ми дават, ми плащат, за да предам практическа гледна точка знания и всъщност ти да можеш да получиш това, което, за което си платил. Само че пак, ако ти не искаш да го получиш, дори да имаш шестица, в крайна сметка ти ще си тръгнеш от университета, аз моята работа съм си свършил, а пък ти не си взел това, за което си платил. Утре ще отидеш някъде на работа и всъщност няма да имаш нужните умения и а, на практика за тебе е безмислено, не за другите. А пък ако е една стица от магистрската програма, ти носиш шоколад на вкъщи, вкъщи на маста, Ако е за това, а, бих те попитал малко, тук ще бъде наистина лична оценка. Чувал съм не наистина, дори от твои колеги преподаватели отново в същата специалност. Не в България, че има някаква апатия сред студентите, не знам дали точно апатия е правилното дума, по-скоро и, и не знам дали е мърза дори е правилното дума, но някак си не са толкова инициативни, колкото самите преподаватели биха искали те да бъдат. Може ли да направиш една оценка? Повечето студенти, на които ти преподаваш такива ли са или са малък брой, пренебрежително малък брой? Как всъщност може да опишеш българския студент? През погледа на твоята специалност? През погледа на моята специалност, аз честно ти кажа. Винаги гледам през оптимистичната призма. И а, за мен е много интересно, защото има различни, различни хора, различни студенти. В една група от около 30 човека можеш да срещнеш най-различни профили. Аз честно ти кажа се ориентирам към това да работя с тези, които са активни, инициативни, които в интерес на истината правят впечатление, че с всяка следваща година и група стават все повече и повече. А, за мен, ако от една такава група има 10% или 3-4 човека, които да са наистина активни, инициативни и да им остане нещо в главата, всеки следващ за нас е, е победа и е нещо, това означава, че сме свършили работата. А пък другото, нека те се замислят студентите, защото това са хора, особено в магистрските програми, които са вече на такава възраст, че трябва ясно да си осъзнал за какво си там. Това не става просто за хора в началното училище, които родителите те карат да изкараш високи оценки или нещо подобно. За съжаление, много хора запазват този модел в магистрските програми. За мое голямо съжаление съм го виждал и в преподаватели, за радост не в този университет, но съм виждал преподаватели, които действат по същата тази методология. Ориентирани са към това да си изчитат лекциите, те си свършат работата, да напишат някакви оценки, двойки, тройки, четворки, петици, че щетици, няма никакво значение и да си тръгнат и да знаят, че за тях да ни е приключил. Честно казано, аз предпочитам по практичната гледна точка хората да ги накарам да се замислят и ако ги накарам да, да успеят да се замислят, да им стане интересна темата и да продължат да мислят по нея, да работят заедно, да се научат да работят в екип и да, да минат през едни практически ситуации, които да ги накарат да мислят върху темата, как биха реагирали, какви решения биха взели, как биха се държали те в една подобна ситуация, но пак казвам, ако те самите не са настроени така, че да, да го получат това нещо като знание, крайна сметка проблема си остава при тях. Искам да Да, да чуя твоя коментар по една тема. Тя не е свързана толкова с киберсигурността, но съм сигурен, че ще имаш интересна гледна точка. Предполагам, има една мисъл, че човек, когато иска съвет от някого, вече знае какъв отговор ще получи. Вероятно, знаем какъв отговор ще получи на този въпрос от тебе. Става въпрос за Европейски съюз и 19 големи интернет платформи. Сред тях са TikTok, Twitter, YouTube и така нататък, познати на всички вебсайтове и приложения, които ние ползваме. Европейски съюз ще засили своите усилия за борбата срещу дезинформацията. Предвиждат се нови по-строги правила, буквално до няколко месеца трябва да влязат в сила. Това е една крачка в правилната посока. Дори закъснял ход, все пак в правилната посока ли е? или всъщност създаване на едно министерство на истината от типа на книгата 1984 на Орлъл, където всъщност се слагат рамки на това какво може да се казва, какво не може да се казва и може би дори да е една борба с дисиденството и с мнението, което се различава от в момента господстващия наратив, по която и да е тема. Ще говоря така. Дезинформацията е част от кибервойната. В последно време ставаме свидетели на много такива примери. Един от тях е от последните седмици. Може би а, си чул за Бота Наталя, mm -hmm. който звънеше по телефона. Всъщност, за напред ще виждаме все повече и повече такив, такъв тип дезинформационни или събиращи информация кампании. А, предполагам си чул и за деepфейк. Това а е само част за да мен, е... за какво става въпрос, за нашите зрители. Във всеки случай, ако някой не е чувал да си... Да запомни какво е Deepfake. Yeah, Deepfake е всъщност технология, която позволява за... Ако има твои снимки в интернет, взимаш снимките, качваш ги в едно приложение, което ти изгражда образ и може дори да бъде направено на видео. Ако има гласът ти някъде записан в интернет, то може да бъде качено към видеото и всъщност много трудно да бъде различено от това видео дали ти говориш или не. Пълно е с такива примери, на които му е интересно в, в YouTube може да разгледа, има доста видеа с политици, актьори и така нататък, даже имаше си един актьор цяла поредица от видеа свързани с дипфейк, точно с целта да, да се покаже всъщност какво е дипфейк, как работи и колко, колко сериозен инструмент може, да бъде. инструмент може да бъде именно това, всъщност на практика това, което виждате на видеото, може да не е това, което изглежда. Нека да се върнем отново на Европа. Сега пропуснах да те питам нещо много важно, което за мен беше дори оксиморон. Да не използвам и друга дума, може би и кориозен случай. Става въпрос за европейската стратегия за киберсигурност. Част от нея предвижда да бъдат санкционирани лица, групи, институции, организации, компании, които са участвали, спомагали или извършвали кибератака. Това не звучи ли като две взаимно изключващи се понятия, в крайна сметка? Защото повечето хакери, както знам, те се гордеят със своята анонимност. И как можеш да санкционираш нещо, което не виждаш? Сега се сещам за санкциите върху Русия, от гледна точка на износа на петрол. всъщност бяха закупени доста танкери и така наречения си флот, който продължава да изнася гориво, но с изключени системи, така че да не бъде забелязван. От тази гледна точка това не е ли е на един оксиморон? Докато говорим за, за анонимността, да, но ако го погледнем от по-реалистичната гледна точка, ако да речеме по, по една или друга причина се идентифицира една компания като такава, която спомага за подобен тип действия, редно е тя да понесе своята отговорност. Също става, същото и за персоналната отговорност. Както ти казах по-рано, моето лично мнение е, че нищо не остава скрито завинаги. Рано или късно се откриват лицата, идентифицират се така, че... А, е редно те да си понесе с отговорността и всъщност всеки, който тръгне по този път, трябва да е наясно с последиците, които очакват, ако не работи по правилния начин. Иска да коментирам, да коментирам още една новина. Става въпрос за един проект на Висшия съдебен съвет за създаване на модели и оптимизация на съдебната карта на българската съдебна система. И сега ще цитирам проектиране и разработване на единна информационна система на съдилищата, система, която е обработила 5,8 милиона документи и в нея има близо 1 200 000 дела. Общо заето това оптимизиране и тази дигитализация на публичните услуги и на институциите не е отваря ли една котия на Пандора от гледна точка на повече рискове за киберсигурността? Всяка една дигитализация върви ръка за ръка и с рисковете не само Висшия съдебен съвет, всяка една институция, която оперира с данни, би могла и се дигитализира, естествено, че носи със себе си риска от, от, подобен тип изтичане на информация. А, това, което така, аз че мога да кажа, е, че институциите също обръщат внимание на темата, все повече и повече засилват контрола върху киберсигурността, Висшия съдебен съвет също. Имаме много примери от съседни държави, където, да стана за съдебната система, което за мен беше изключително интересно, в Румъния, да речеме, която е съседна на една страна, имат киберпрокуратура, киберадвокати, киберсъдилище и така нататък, изнесено като отделно подразделение на съдебната им система, което само ни дава а, така, ясен поглед върху това колко е сериозна темата. А не може ли просто да останем на хартия? Защо трябва да, да използваме онлайн пространството дори за едно дело? Защо да не останем просто с хартията? Сега се говорихме за интернет, дори за IT, ще се говори малко за езици за програмиране след малко. Защо пък да не останем на хартия? Ето има толкова много рискове, както се говорихме за Европейски съюз и неговата стратегия. Оценките на Европейския съюз показват, че има недостиг на 800 000 души в сферата на киберсигурността. Окей, тогава защо просто да не бъдем на хартия? Защо трябва да ползваме интернет толкова много? Това въпрос е доста фундаментален, не само за съдебната система. А, Света върви в тази посока, развива се, дигитализацията е следващия етап от, от развитието. всъщност не е малко информация изтекла и на хартия. Така че просто там са други рисковете. Просто това, това за което а, се борим и това към което вървим е по-скоро да може да си осигурим една достатъчно сигурна среда за развитие, така че да се чувстваме възможно най-спокойни, тъй като хартията също не е най-оптималният вариант, не е само заради чисто физическите и обеми, но и поред други причини. Добре, нека да се върнем към езиста за програмирането. Това не те питах всъщност. Програмирането може би е важна част от киберсигурността. Кои са в момента на актуалните езици, които някой трябва да научи? Има ли някои, които вече са по-стари и по се използват и така нататък? За киберсигурността ти трябва доста широко обхватни знания въобще за индустрията, които не са свързани само с програмирането. Ами по-скоро, освен това, трябва да знаеш как работи една система, начините на, на функциониране на различните елементи. Същото въжи и за мрежовата администрация, си наясно как работят мрежите, как, как въобще работи трафика, интернет и така нататък, за да, за да можеш да го защитиш. Така че програмирането е само едната част от знанията, които е хубаво да имаш, но всъщност истината е, че трябва да са доста по-комплексни, така че да можеш да свършиш работата и да защитиш повече от една точка, тъй като киберсигурността и войната, която се води на това поле, е асиметрична. Което означава, че ти ако се защитаваш, трябва да затвориш, да речем, хиляда дубки. А пък от другата страна, от която атакуват, им е нужна само една. Ясно. Добре, понеже е подкаста на бизнес, Uh, вече стана ясно, може би, на бизнеса, че ако иска да има такива, такава защитеност, трябва да се обръща към компании от uh, твоя тип, като тази, mm. която ти управляваш. Но нека да поговорим за хората. Може ли да оформиш малко съвети за онлайн сигурност за всеки един нормален потребител? Ще започнем първо от компаниите и това, което, с което започна. Но всъщност, ние се стремим да uh, покриме колкото се може повече вектори на на атака, на, проблем с, на проблеми свързани с киберсигурността. Именно затова и ползваме не само традиционните технически решения, които се предлагат на пазара, ами сме се обърнали към, към финансови протекции, както да речем киберзастраховането. Всъщност моделът, по който ние работим е първо да се обучиш, тъй като уменията и знанията са може би най-важният елемент и оттам се започва. Втората част е да за защитиш технически, така че да знаеш, че системите и а, средата ти е защитена. И след това да помислиш за финансови елементи, за това да бъдеш защитен финансово, защото ако въпреки всичко стане жертва на хакерска атака, те очакват ни сериозни финансови последици, които трябва да си готов да ги посрещнеш, така както е и в физическия свят, също и в дигиталния. И затова това е тема, върху която хората все повече и повече трябва да мислят. Ако си говорим чисто за лични съвети за киберсигурност, Замисля ли си се колко много информация споделяш за себе си в интернет? На моменти да. Мога да дам един, да, да дам един пример. Смятам, че е доста добър, между другото. А, бях в гимназията, имахме посещение от а, полицейски служител. Не беше ли полицаи, като тези, които виждаме, когато не спират за лична карта и прочее. Той работеше с превенция и разрешаване на случаи от гледна точка на трафик на хора. И нещо, което той ни разказва, е, че сега ще ни говори един учебен час и се надява да не се видим повече, защото вероятно ако се видим втори път, ние ще сме обект на трафик на хора и няма да е хубав повод по който се виждаме. Доста запомняш се човек, между другото, имаше авторитетна осанка и това, което каза той, особено към момичетата, защото те обичат да правят повече снимки от момчетата, поне по мое време беше така, Даря един пример, че когато те се направят едно селфи заедно с униформата или вратовръзката на униформата, където пише къде е училището, един човек вече знае ти коя смяна си на училище, кои часове си на училище. В този период също знае и кое е твоето училище. И ако трябва да съм честен, да, дала съм си сметка наистина, макар че въпросът не беше лично към мене, но някак си иска да дам дори този пример с, една, с, едно просто селфи на някой ученик, всъщност колко много разкрива за него. А сега ще дам още един пример. Там има информация за близките ни, за рождената дата, за местата, които посещаваме, дали сме на почивка, много често къде се намираме, какво правим. И да го пречупиме през призмата на киберсигурността. Ако да вземем един общ пример, в който човек споделя голяма част за себе си в интернет, специално в платформи като Facebook, Instagram и така нататък. Ако аз много често дори може да не съм ти приятел, влеза в твой профил разгледам, мога съвсем спокойно да науча кога си роден, къде ходиш, кои ти любимите неща, хобита ти, мога да науча името на внучето, на кучето, на гаджето, на любимите ти хора. И сега, ако подреда тази информация в една системка и започна да пробвам, примерно, името на гаджето плюс 1, 2, 3, името на кучето плюс рождената дата и подобен тип името на детето ти плюс рождената твоята дата или неговата, много често стигаш до там, че можеш да отгаднеш над 50% или 70% от една парова. Колко време отнема? Пет минути? Много ли? <сък> Ви казвам, че За колко не е много... време можеш да влезеш в Facebook фейсбук профил и да събереш така информация? Пишеш на е минути, да. Влизам, разглеждам просто, след което а, има системи, които мога да вкарам, примерно, даден елемент и той да отгадне на база на предположение останалите там 3-4 цифрички и така нататък. Мисля, че съм скрил моята дата за рождения ден. Искам да помоля, ако моите приятели, близки гледат този подкаст, да не ми честитят публично рождения ден във Фейсбук. Моля. <laughs> Наистина, моля. Всъщност, тук това, към което да минем на практическите съвети и да кажем нещо положително, има приложения и всъщност инструменти като а, управлен, такъв, такъв тип приложения за управление на пароли, които... Ние съветваме да се използват, тъй като там помни само паролата, една парола на приложението и на всички останали профили можеш да сложиш достатъчно сложни пароли, които да не могат да се отгатват. Другото е да си смениш често паролите и вече всичките приложения а, имат възможност за двуфакторна автентикация или за двустъпко удостоверяване на самоличността, което е през вече още, един, още една стъпка в удостоверяването, дали си ти или не си, за да можеш да бъдеш максимално защитен. То само да дам малко контекст. Става въпрос, че ако искам да вляза в моят Twitter профил или Facebook профил или дори профил на някоя банкова услуга, всъщност аз получавам освен паролата, по която трябва да въведа, получавам също и SMS най-често mm. с един друг код, който трябва да предоставя, така че е още една форма на защита. Но нека да поговорим за тези keylogger и тези password менеджери, както се наричат. Без да правим реклами, но ако трябва да попитам някой експерт по киберсигурност, да си представим, че познавам такъв, че разговарям с него в момента, Uh, има ли място за притеснения относно тези приложения? Те са най-често за телефон, Тоест, въпросът ми е такъв, ако искам да се изтегля сега от приложението uh, едно подобно приложение, на uh, Android или на Apple, трябва ли да подбирам много внимателно кое да се изтегля или просто мога да напиша Password Manager и да се изтегля едно от първите, които се появяват uh, като резултат? Много ти благодаря за въпроса. А, сега ще дам един такъв отговор. Всъщност, един от най-известните такива пасворд менеджери става просто за LastPass. Това е една от сериозните пас менеджер платформи, даже, защото не е само приложение. Преди около няколко месеца станаха жертва на хакерска атака и стекоха всички пароли от тях. Така че не всичко е 100% защитено, но а, все пак дава едно, един различен поглед, различно ниво на сигурност и всъщност е доста по-сложно да стигнат до паролите. А, кога става про за приложението за двуфакторна автентикация, имаше едни приложения за Android преди около година някъде, които излизаха в Google Play. В момента, в който искаш да си изтеглиш такова приложение, пишеш, примерно, автентикатор, Първото, първите 3-4, които излизат, бяха всъщност такъв тип приложения, които изпращат код освен на теб и на някой друг. Така че изключително внимателно трябва да се подбират приложенията, които се използват и и начина по който те се използват всъщност. Добре, не искам да правим реклами, но може би няма да споменаваме някои такива компании, които правят такива приложения, но в момента можеш ли да кажеш, че има такива приложения, които са притеснителни и трябва да избираме наистина по-внимателно или тези случаи, които можеше да се развият по този неприятен начин, вече се случиха. Знам, че е много вития ват въпрос, но мисля, че е важен. Ако искаш, аз мога да ти отговоря с конкретно решение, защото е така или иначе не е платено, в смисъл mm -hmm. open source решение, което си е свободно. Ние ползваме един password менеджер, който се казва KeyPass, който ти позволява а, веднъж да си отключиш самото приложение и след това имаш файл, в който всъщност е криптиран и се съхраняват паролите и а, който си го съхраняваш на, на друго място от самото приложение. Работи и за телефон, и за компютър и е така доста, доста добро и удобно за ползване. Супер, запомняме го. Време към края на нашия разговор, има ли, както обичам много често да казвам, има ли нещо, което съм пропуснал да те питам? Може би било интересно, важно, но някак се не съм се сетил и ти би искал да го споделиш. Поговорихме си доста интересно. А, всъщност, киберсигурността е тема, на която може да не спираме да си говорим с динаред, така че всички въпроси, които възникват, са интересни, както виж, и за мен и за тебе. Аз не се сещам какво да добавя, ако ти имаш нещо да питаш. Пожелавам ти да се виждаме не по поводи, защото доста често гостуваш пред нас, когато има някаква хакерска атака. Последно беше срещу една група немски медии, така че ти пожелавам да се виждаме по-малко за такива случаи. Същност, много ти благодаря. А, ще завърши с нещо, което бяхме на едно събиране за свързано с публичната администрация. И а, аз им казах нещо, че се надявам се виждаме само по хубави поводи, тъй като работата ми е такава, че много често след това се виждаме, когато имат някакъв инцидент. Така че, надявам се, е да същото и с вас. Благодаря много за този разговор. При нас беше Кирил Григоров. Говорихме за много неща. Говорихме си за лична онлайн сигурност. Говорихме за България като обект на хакерски атаки или като потенциален извършител на обратни хакерски действия. Говорихме си за пътят на етичните хакери, откъде трябва да поеме някой, който има желание да се развива в тази сфера. Университетско образование или сертификация, а може би и двете. Поговорихме също и за Европейския съюз и какви са неговите стратегии в тази сфера. Остранете с следващия епизод на подкаста на Бизнес.